Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Hello Neighbor и продължаваме с втора глава. Преди да започва обаче искам да се извиня за това, че качвам по един клип на ден и днес ще бъде така и утре може би. Просто първо бяха празнични, днес ми се налага да ходя до София по работа и ще се върна чак утре, така че твърде много неща ми изникнаха и затова се налага да има по един клип на ден. Така, а сега да започваме с втората част на съседчето. Да видим какво имаме тук. Нищо. Тук също нищо. Това може да го изкъртя. О, мога! Добре, я да видим натам какво има. То няма нищо. Затова явно трябва да отидем натам. Тази жица ми изглежда важна. Защото има червено по нея. Но пък може и да не е. Нататък дали има нещо, я да видим. Това може ли да го щупя? Да взема едно такова. What? Не мога да взема нищо, ами окей, okay. Има тук купичка. И нея не мога дори. Why? Добре, тогава тръгвам на тук. Да видим какво ще изникне. Имаме стълба, която води към някаква светлина. Това рая ли е? Я да видим. И сега отиваме в ада, нали? О, не! Излизам от къщата? Уоу, върнах се на бял свят. О-оу. Аз не трябваше да се връщам. Защо се върнах? Забелязвате ли сега, че къщата е по-различна? И че... Оу, добре. Тук има дупка. Каква ли е тази дупка? Кой ли е закопал тук? Къде ми е другата обувка? Защо съм само с една? Защо черпа ми е скъсна? Защо имам кръв по коленете? Какво са ми причинили за Бога? Защо? Оу, вау! Той е обаче добре е барикадирал. И като гледам, май не мога да се стигна дори до собствената къща. Това ли ще бъде целта сега? Ау. Тък му тръгнах натам да видя какво има и заседа да ме подгони, я да видим. Това батут, трамплин, нещо подобно, а съседа не мога да ме настигне. Защо с толкова бавен, бе? Ще плюя в лицето. А! Тос пък ми се изплю също. Окей. Не можеш да ме хванеш. Не можеш да ме хванеш. Ла-ла-ла. А-оу. А, не ме видя. Добре, качих се горе. Сега. Там е заковано. Това води до тук. Няма как да се кача вече. Е, добре, то пък защо е това? Аха! Може би там да се кача? Я да опитам. Ето тук, ако успея да се кача. Там има също стълба. За това нещо, за да го отключа, трябва да вляза в къщата, да проследя този кабел. О, благодаря, че ми остави отворено. Колко си щедър. О-о. О-о, то обаче идва. Усещам, че сегашното ниво ще бъде доста по-трудно. Айде. Бързо! Тъкмо ще закове прозореца. О, мале! Какво прави? Той хвърля столове! Why? Damn it! Ало, тук е заключено? Защо си заключил туалетната, бе, пич? Няма да ти пикя в нея, спокойно. Откачалка такава. О, имаме тако! Руби купче. Сложи ми капан. Nice trap, man. Да видим какво криеш в хладилник. О, ключ! Супер! Не искам да правя пожар. Да взема фенерче. Някой. Здравата блъска. Така. Тук няма нищо. Тук има трънки. Окей. Мисля, че е време да се раздвижим. Нещо мишката ми бяга, това не ми харесва. Чакайте да изключа фенера, че много ми свети. Този диван трябва да го отместа. Не мога. Много съм слаб, не съм ял.
Тук не виждам какво има, затова трябва да подскоча. Там. Чувам ли го? Не го чувам. Спиш ли бе, бай Ганьо? Той навсякъде е заключил нашия. Е, баси пича. Нямам достъп до никъде. Защо бе игра? Ще се караме. Тъй сега. Издазах отвън, но този човек е заключил всичките врати. И сега, може би е време това чуро да... Може би трябва токени. Това трябва мога вече. Прекрасно! Имам достъп до това място. Това място ми позволява... Да вляза тук, а тук имаме... Я да включим фенера. Тук имаме някаква стая пълна с тайни. И в тази стая... Видим... Какво има? Врата за стълба. Супер! Леле, мале! Много откачено място. Да пуснем тока. То пък аз го изключих. Много съм умен. Ах ти гадина мръсна такава. Опитва се да ми изяде. Няма. Хайде, идясме. Хайде. Много. Брехи гадното създание. За една секунда ме изяде. Така. Тук има камина. Мога ли да се стопля? Да, мога. Защо прекъсваш, бе? Ужас. Значи нищо качествено няма тука. Имаме книги. Да ги изгорим в камината. На кой са му изпотрябвали тези книги? Така. Горете, фада! Горете! Така. Който би направил също с тези книги, да даде веднага един лайк на този клип. А сега, да видим. Тя ме мързи да ги горя. Имаме друг фенер. Обърнат стол. Това... чаш, помислих нещо за свиране. Нищо интересно в тази стая. Заключено. Тук не знам какво му е интересното, ама... Нямам достъп. Може би ако бутна някоя книга... книга пък аз. Такова. Ще се отключи нещо. Я да пробваме. Това малко трудно ще го цера, затова дайте тия другите. Сигурно има... нещо тайно в тези картини, защото са много и нямам идея дали някой от тях не е някакъв ключ. Ако не опитам, няма как да разбера. В принцип е малко странно така да шивам цялата стена, но като не знам, трябва да опитам. Този часовник не, той не е. Но останаха много картини като цяло. Тук, тук и тук. Добре, нямаме картина ключ, може би някоя книга, ето тази седи права. Може би тази? Фул съм с букуци. Така, не е и книга. Какво може да е тогава? Може би обикновен ключ, почнах да зеквам аз. Той къде е? Тук отгоре? Не, няма го. Добре. Може би пътят е пък през това тук. Но трябва да включим онова, за да източим водата, така че дайте да включим тока и да пробвам да спра водата. Така, защото аз друг изход не виждам. Така, тук няма как да се кача на това. Няма как и на там. Някой ме хвърля. Я да видим. Това може би има как... той спи, той спи. Ето сега е времето да вляза в шиваната къща. Тос пък точно тук ли трябваше да спи? Добре, включваме тока. Той бил включен. Или е изключен? No idea. Къде ме прати? Не! Аз съм в някакъв откачен луна парк. Където има зобита, нали? Това ми прилича на Бенедет, ако някой я помни. Качвам се на влакче на ужасите. Какви ли ужаси ще има тук? Да видим! Ръцете горе! Хайде! Тук може би трябва да кръда!
Не, не мога да открада нищо. Още минам през баста, не. Си взема чиния, ще си взема чиния за спомен. Не можах. Мале, това е наистина откачено място? Кой плаче? Къде? Съседен е Дей! Натъжаваш ме, душичка! Убиец! Кой уби? А-оу! Готови ли сте? Ръцете горе! Хайде! Хайде! Ох, той ми мина мерака, докато това скачи. Пак. Все едно съм с патерици. Какво са, няма си скачили? О, давай, Димитри! Let's go! И сега! Надолу с бясна скорост! Уу! О-оу! Какво е това, дете? Отирох в гроба. О! Така, тази машина трябва да включим. Штрак! И задействахме парното. Добре, това ми харесва. Сега, щом това е включено, ще трябва да мога да включа ето това, предполагам. Я да видим. Ноуп. Това все още не мога да го задействам. Дали успях обаче да включа пък това, дето беше горе за водата. Или активирах нещо друго. Често казано, и аз не знам какво, но да проверя за всеки случай. Защото ако е това, ще си помогна много. Ами... Ноуп. Тази стая. Какво стана, бе? Къде ме прати? Така. Качвам се на горният етаж. Тук спря да ме гони. Е, това е прекрасно. Това е прекрасно. Тук сега може да открия нещо ценно. Като тази... Оу, тази кукла май умря. О, супер. Имаме китарата. Още едно купче. О, не, той идва. О, не. О, това пък защо е? Тук какво трябва да има? Това е мини къщичка. За която обаче ми трябва ключ, за да отворя. И със сигурност тук има нещо. Плаши ме, че съседът е наблизо. Не искам да умирам. Тук се качих едва медвам. Я да видим какво става на покривът пък. Трябва ми златен ключо. Ключите точно до вратата, прекрасно. Отварям. Доста направихме днес. И доста се позабавих. Ама нищо, няма значение. Повече за вас тъкмо. И в тази стая какво мога да открия? Още една камина. Чакайте бе, тук не бях ли? Оу, добре. Което значи, че това тук вече се обезмисля. Така. И в тази стая беше безмислено да идвам като цяло. Абсолютно нищо няма. Тук освен, че си взех златен ключ, който се надявам да ми потрябва после. Тук няма нищо. По-скоро това отгоре щеше да бъде вход за тук, но аз пък взех, че влязох. Сега ме е страх със седа да не ме залови. Тук е заключено обаче. И... Има само някакво футюелче. И трябва да намеря начин да стигна до там. Въпросът е... С какво ми помогна това идване до тук? Охо! Това чак сега го забелязах. И... Така. Трябва да намерим тръби. Трябва да намеря тръба или нещо от този род. А сега знаете ли как се прецаках? Оу. Трябва да напълня с вода това място. Оу, сега ми стана ясно. Трябва да напълня оная вода от там тук. И съответно... Така ще успея да стигна до тази врата. Добре, има път назад. Което е добре, но аз хора ще приключвам до тук, понеже
Стана много късно, нямам време и трябва да побързам, така че надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите първи коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи ще може да намерите долу в описанието и Боричи гледахте. Бай-бай!